Четвърти ред, третото след заека. Трети ред, първото. Трети ред, жълтото, да. Браво, бе! Добре. Влязохме в една серия, но това ни беше целта. Опознаваме абсолютно всички елементи в началото на играта, отваряме всички ъглови карти, които образуват рамка, след което просто намираме техните двойки. Трети ред, последното жълто. Втори ред, петото. Милана, какво направи? Петото на втори ред. Последния ред, първото. Илана влезе в серия! Браво, момиче, направо се гордея с теб. Просто нямам думи. Много съм щастлив, че съм в отбор с теб. Просто ги научваш, не научваш, ти ги знаеш. Сякаш ти си ги редила. Мале, Йоана, какво Добре. направи току-що? Отвори последното синьо. На последния ред синьото. Втория ред първото. Втория ред първото. Да. И отваря първи ред второто. Първи ред второ. Добре. Първи ред второто отвори. И отвори пети ред петото. Пети ред. Сигурно ли си? Да! Пак да питам! Отваряй! Няма време! Отваряй, бе! Стоп на времето! Браво, Махино! Какво направихте вие? Вау!